Здравейте! Днес искам да кажа няколко думи за това как разбираме отговорност, когато работим в тета лечение. В ежедневния живот отговорност, как разбираме, да поема отговорност означава да обещая нещо или да се ангажирам, да поема ангажимент и след това да я бъда отговорен означава да спазя този ангажимент, да го завърша до край. Това е едното ежедневно значение на думата отговорност. Често обаче в нашата работа създателя ме кара да предложа на клиента да го попитам: искаш ли да знаеш каква е най-висшата представа, най-висшата Божията гледна точка или гледната точка на Създателя на всичко, което е, за това какво е отговорност и какво означава да поемеш отговорност за живота си. И това, когато дойде по този начин, има по-различно значение. Какво означава да поемам отговорност за живота си? Във всеки случай не означава само да поемем в ръцете си своята финансова издръжка, да речем, или пък да си вземем в ръце живота. Означава нещо различно. Така, какво правим ние с събитията, които имаме в живота си? Обикновено ги възприемаме като идващи отвън, като нещо, което ни се е случило, нещо, което така се е сложило, нещо, което се дължи на обстоятелства, на стечения на обстоятелства. Във всеки случай много рядко ние виждаме в това, което ни се случва ежедневно, нашия собствен избор. Както и друг път съм казвала, същността на човека е именно в това, че има право на избор. Богоподобието на човека е в това, че ние, подобно на Бог, имаме тази способност, дадено ни е правото, способността, възможността да избираме, т.е. да имаме свободен избор, което е free agency, нали, на английски, и по този начин да създаваме действителността, в която живеем. Сега някои хора ще кажат: ние не живеем сами на планетата. Да, всичко, което в момента съществува на планетата като обстоятелства, е резултат от колективния избор на всеки един от нас. Както и да е, обаче в собствената си вселена, в личния си живот, както сме свикнали да го наричаме, всеки от нас има свободният избор да сложи точно тези обстоятелства, които избира. Само че тук не става въпрос за избор от рода на тези или онези обувки да купя. Става въпрос за един по-различен избор. Избора обикновено при повечето от нас се прави подсъзнателно, както вече е разпространено да се казва, но всъщност всички избори в живота ние сме ги направили, те да се каже, предварително. Тоест, душата или висши аз, както някои предпочитат да наричат този менеджер на нашия живот, избира съответните обстоятелства, за да може да развие добродетелите или задачите, които сме си поставили, решавайки да дойдем в човешко тяло и в човешкия свят, където да упражняваме свободна воля. Само чрез свободната воля могат да се учат добродетели. Поне така е тук, в този свят, в който в момента се намираме. В този смисъл никак вече не звучи странно въпроса: защо избра тези родители? Или пък защо избра да се родиш еди къде си или сред еди какви си хора? Защо избра да срещнеш този човек, който после, да речем, те нарани, потъпка и т.н. нататък? Защо избра да учиш това, а не друго? Погледнато така, от тази гледна точка, по съвсем друг начин се разбира и отговорността. Да поемеш отговорност за живота си означава всеки един избор в този живот да премине през една такава цетка, през един такъв филтър. Защо избрах това? Сега, когато се питате защо избрах това, стоят два въпроса. Каква полза имах от това? Какво печелих от една страна? И от друга страна, когато проанализирате защо сте направили някакъв избор,
то вие в крайна сметка трябва да се дадете отговори на въпроса каква добродетел сте искали да научите. Ето сега ще дам един пример. Да речем въпроса защо съм избрал да се родя на определено място. Някои ще кажат, защо съм се родил в България, защо съм се родил в малък град, защо съм се родил в голям град, защо не съм се родил сред природата, в някое прекрасно чисто място. Или пък защо не съм се родил в Америка. Защо си избрал да се родиш, да речем, в България? Как можеш да анализираш това? Първо, поемайки отговорност, че си се родил в България, разгледай как това ти върши работа. То може да върши работа по много направления. Например, в България човек може да избере, ако го характеризираме като малко и, да кажа, нали, в кавички забутано място, което никой в света не знае, в България човек може да избере, за да се скрие, за да има тук едно спокойно, скрито от света и от големите сътресения израстване. Да речем, сега, ако това се види като полза, след това възниква въпроса, какво се учи в този избор? И сега, ако се замислите по-дълбоко, ще видите, че едно от нещата, които биха могли да бъдат учени в един такъв избор е смелост, дързост, кураж. Нали? Самата отговорност, чувството за осъзнаване на всяко едно събитие и на всяко едно обстоятелство в живота като собствен избор на висшия ни аз, за да научим определена добродетел. Ето това бихме могли да наречем отговорност. Да поемеш отговорност за живота си вече става лесно. Всяко събитие го обръщаш с хастара навън и го наблюдаваш от две гледни точки. Защо съм го избрал? Какво печелех? Т.е. какво се криех? Каква ми беше изгодата от това? И след това да го разгледате от гледна точка на добродетелност и на израстване на душата. Не е чак толкова трудно, макар че много хора намират големи затруднения в това да си обърнат гледната точка, но веднъж като го направят, вече възниква желанието и целта целият живот да бъде преосмислен чрез една такава равносметка. Искате ли да знаете, че е лесно, че е безопасно? Създателят да ви научи как, да ви даде чувството и че вече го правите, живеете живота си осъзнато, осъзнавайки всеки един избор, който правите във всеки един момент. И че е лесно, безопасно и знаете как и вече го правите, живеете живота си, поемайки отговорност за него.